Здравейте, приятели! Преди малко се събудих и днес ще снимам влог. И днес ще ходим и на кафе, така че ще има какво да снимам. До скоро! Чакай това да... Здравейте, приятели! Сега отиваме на Панаира, въпреки че утре пак ще идва. Ало, здравей! Утре. Утре искаш, не искаш? На работа ли си вече? Не, още една, ма 1, 2, 3, 4. А, не, 9 са, да. И тук ако... 40, 50, 80, 100, 130, 150, 160, 170. Значи отпред всичко което. Ама да век това ми карваме и тръгваме, да? Ама трябва нещо да тръгвам. Как? Не, тук се натиска един педал, аз ще го натискам. А така управляваме. Виж сега той ще ни блъска. А така, брат. Още назад. Назад. Няма Още малко. Не може повече. Няма повече. Значи, Е, това черничко се прави.